Всичко има играте, аз съм Дани и познайте коя игра играем днес. Точно така, виждате отгоре. Играем Ice Age Adventures. О, тук съм някакви работи, работки. И както виждате, развил съм се малко от предишния път. Познайте вече кого имам, да, виждате точно. Имам Мани, Сит, Диего. И сега ще ви покажа пак какво имам. Имам така, имам това. И повече натам нямам. Тук нямам нищо, тук също. Тук имам трите герои, Диего, Мани и Сит. Тук имам един. Скоро се спечеля втори. Не знам кой е той. И както виждате, тук отгоре нямаме миди раковини или там какво са това. И сега, хора, мисля да хващаме мечка. Или първо един етикъв хубавец. Добре, да ми флагва. Нещо. Стигна по лесния начин от това хубавец, който е тук, тази. Това лисица ли е? Оле, това мислих, че е мечка, хора. Наистина, аз мислих, че това е мечка. Право не мога да повярвам, че това е лисица. Кълбо. Така. Сега, хора, сега. Правим така. Войно. Правим така. Давайте. Мастър. Нямаме много ходове, хора. Така, това е проблема в момента, че нямаме ходове. Опа. Така, влезе ни едно сърце. Но... Опа, да има още едно! Ооо, хора, виж един с един. Едно месене направихме 4 сърца. Това, хора, беше уникално. Казвам, уникално беше. Просто с един ход да може да го спечелиш. Уникално, хора. Просто уникално. Сега да се връщаме и да оставим нашата лисица. Тук, както виждате, апгрейдвам някакви работки. Ма аз нямам така. Ще се самоубия, хора. Честна дума. Тук остана един такъв. Трябва го взема. И нарочно, хора, нарочно се апгрейднах хабитата за мечките. Тъй като си мислих, че това ще е точно така мечка. Обаче вместо мечка, хора, това се оказа полярна лисица. Разбира се, пак моите. Аре, отвори са, бе. Моите надежди пак умряха, разбира се. Сега тук ще чуйтваме, хора, Тук идваме тук. Чуйтериниваме малко. Чуйтер. А, така пускаме. Бре, хора, дадоха ни въже. Точно така.
И да. Най-важното сега е. Добре, най-важното сега, което е този клип, който ще да направим нещо. Това нещо. Това нещо. О, това съм даше дърво. Шума. Това нещо, хора, в момента, точно сега е, че ако можем, това не платих фак. Еми сега какво се направи? Това нещо в момента, хора, нещото, което в момента е това, което искам, ама абсолютно искам да направя. Е. 71% ще ми даде два жила. Он бе. Добре. Единственото нещо, което искам да направя сега, е ето това, което виждате, че правя в момента. Да отворя и тази мидичка. Добре. Добре. Къде си ти? Така, сега ако може да направим мостчето. О, трябва ни рокче, хора. Трябва ни рокче. Това рокче, ето сега ще го спечелим. Защото съм добър на катерички. На катерички. Ти ядеш ли всичките ядем? Така. Играем, хора, играем. Скоро мисля да приключвам, защото не ми стои половин час за обработване на клип. Почваме, хора, почваме. Айде. Айде. Който не е гледал предишния клип, да го гледа и ще разбере точно за какво става дума. Тъй, че аз го му обясних малко тъпичко, ама какво се направи сега? Живот, стриминг, работи, които на човек си дават пари, когато ги прави. Минаря път за към мъде на малко сега. И сега ще ви седна. Аз съм мъде. Хора, стигаме втората. Знаем темпото. Темпото. Искам рокче! Рокче! Бъдни. Бъдни, хора, бъдни. Но се не се отказва. Тук някъде и трябва да има нещо. Нищо, нищо. Опа! Сто няма нищо, хора! А! Има такова. Това някъде си. Да, ги знам. О, си мина рекорда. Дали? Аре! Аре днеска! Аре днеска! Аре днеска! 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 Аре днеска! Yes, а колко време ще продължава? Ще гледам да задържа, хора. Ще гледам да задържа. Но... на другата жена много не съм стига. Сега става още по-близо. А, огърлица! Изпуснах огърлицата, хора. Изпуснах я, хора, изпуснах я! Изпуснах от горли са. Тя не ми казва, че ще тече на това скапане. Добре, без тия лейвър. Давайте пак. Втори дома. Втори дома. Втори дома. А не, много, много. Още ми кажете, ма ти що имаш толкова звук? Ще включим толкова за сега ще. Няма хора. Опа! Това са мести. И ние сега да направим последна игра на
Ну что? Это завершим, припишу, что тебе читает 10 минут. Так. Припрям сегодня. Опа. Как мы себе признали? Прям так где мы нашли? Все. Смысле, часа? Нарочно. Теперь очень много и прискачет какой-то, не знаю. Я паузу пишу. Через три не видишь в памяти в комментариях, ты можешь тут. Вот это вот все. Сигурен сам! Видишь, он сигурен нас и так сам сигурен. Айде, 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 айде. Ааа, тфа! Ба. И хора, а, это все, что в какой-то секунду, да? Вас использовал лек превоз. Не срога лоска сирка, то и жлязно. И хора, не все, тук да наш клип, и что-то стало 11 минут без цел игр. И... Да. Хора, чак цел, да тегнуть один курс, пам. Что не хора? Байровник. Это вам спа. Ну, брей, хура!